Gplay TV продължава, готени хора, и темата отново е wireless gaming, но този път ще засегне малко по-различно и този път няма да очаквате кой е до мен. Това е господин Тенкс, No Tanks, Константин Кънев, както искате. Привет, го наричате, той ще се зарадва, бада. Теб ти е кеф, Коце, No да, Tanks, да, мен всеки по различни начини ми казват, нямам нищо против. Ще си говорим, да, ще си говорим днеска за бежичния гейминг, който е стартирал всъщност от бежичната мишка. Да, не е много да. Сигурно, но... Ама всъщност аз разбрах, че доста отдавна, реално, да. Аз не подозирах. Ако трябва да съм честен, моите лични впечатления, т.е. моите лични наблюдения за бежичния гейминг са от... Mm-hmm. Може би 2000-та година, 2000 някога и беше... Това е много зле. Да. Това е изобщо смисъл. Респонса беше, мърдаш мишката и така след една секунда... Да, нещата се случват, да. Нещата се случват, да. Общо, ето... За мен да, никак не е очудващо. Logitech са първите хора, които всъщност създават, т.е. и тръгват да създават бежична мишка. Но преди да стигнем до това, какво знаем за бежичните мишки? Аз се върнах, днеска попрочетох малко, и се върнах зверски много назад. И си викам, добре, човек, кои са основните начини да свържиш нещо бежично? И си викам, сега това, добре, окей, Wi-Fi, Bluetooth, и съм такъв... Първото беше инфрачервено. И чета инфрарет, съм такъв, помниш как между телефоните си разменяхме си инфрарет? Аз бях mindblown. Да, и аз бях. Спомням си една Nokia, ли какво беше, и пише... че има инфрачервен порт. И викам, са това какво значи? И влизаме, примерно, защото влизахме тогава през Dial-up-а, влизам, проверявам в интернет и гледам, че през това нещо може да се трансферират данни. И примерно чак 2 или 3 години след това за първи път пробвахме. Да. После се появиха вече тия първите Nokia с Symbian, примерно, с които можеш да сложиш тоя ап, с който контролираш телевизорите пак през инфрачервения порт. И отиваме в някакво кафе и сменяме каналите в телевизорите. Това аз за телефоните конкретно бях mindblown, когато всички бяха с iPhone-и и те първите iPhone-и можеха да си... Аз ти говоря много преди това. Да, ама първите те 3, iPhone 3 или 3S, там, не, то как беше, 3G. 3G беше, да. И като си ги бъмпнеш един в друг и можеше да си прехвърлят данни. Аз съм такъв ло. Но много преди това аз имах и телефон с инфрарет и на мен ми беше много яко. Тъй, че готини хора, това е третият начин от общо четирите, чрез които може да се прехвърлят данни и т.е. нещо да работи абсолютно бежично. През далечната... Моля? NFC-то е много модерно. Това е модерен. Аз това като замислих, като казах, че трябва да бъмпнеш. По принцип, при инфрарет трябва задължително да има да се вижда. Да. Най-вероятно е било инфрарет, обаче не знаеш, че е по-сетен. Да, може би е трябвало в някаква определена позиция, защото и реално точно прав това, което ни казва. NFC-то е модерния бъмп. Вече при NFC-то не е задължително да има да се виждат някакви неща между телефоните, просто ги доближавате или даже не е много. Примерно няколко сантиметра е достатъчно и мога да се трансферират неща. Оттам тръгва нещата, защо хората са тръгнали към бежичните неща, защото знаете, че кабелите се късат, кабелите са нещо, което домашните любимци безкрайно много харесват, кабелите са нещо, което се износва и понякога превръща мишката, клавиатурата или слушалката в нещо, което не е толкова лицеприятно, пък колкото и да ни харесват. Пък и знаете, че ние човечеството си е мързеливо и ако може нещо да го контролирам, ако може по-далече и без да ме ограничава кабела, ще е още по-добре. Тъй, че така се заражда идеята за wireless продуктите, така се заражда и идеята за wireless мишката. По-скандалното, уважаеми зрители, че първата wireless мишка, за мен никак не е очудващо, но предполагам, че за повечето от вас ще бъде очудващо, е създадена от Logitech. Да. Logitech са уния готени хора, които ние сега, те са голяма част от гейминга, голяма част от гейминг индустрията и периферията, но те съществуват ужасно много. И днеска като че ли, буквално като чета за това нещо, и ме блъска едно видео, аз харесвам един YouTube канал Hardware Connect, където те правят ревюто на гейминг продукти. И някакво, не знам, някакво карва ли, някаква случайност, беше направил, сравнил съвременна мишка, която беше HyperX Search, с MX518. На Logitech, която е на 15 години. И аз съм играл с нея CS, т.е. не аз, но тя била в моето време на CS. Викам, това не мога да се случва. Та първата мишка, ако можем правя да я видим, тя е през 1982 година. Това е първата бежична мишка. 84-та, извинявам се. Първата бежична мишка, тя се казва Metaphor на Logitech. Виждате колко безумно изглежда. Изглежда като копче на лампа, примерно. Да. Стената, това са леви и десния бутон. Тя е първата бежична мишка в
историята на периферията, а до ден днешен ти, даже сравнително наскоро всъщност прави ревю на бежична мишка, която се зарежда от пада. Да, да. Което, нали, пак е на Logitech, обаче забеляваш и колко много нещата са се развили. И тук е момент аз да те питам, ти каза, че си започнал, нали, да се сблъскваш с wireless технологията, говорите като мишки и такива глупости, през 2000-та година. Сега, да, смисъл някъде там. Сега е 18 години по-късно, забеляваш и 18 години по-късно, колко много се е развил гейминга и колко много се е развила тази технология, че в момента, дори в момента тече мейджора по Counter-Strike Go Offensive и има 40, близо 40% от участниците играят с wireless мишки. Аз четох там едни статистики на мишките точно на Logitech, да? Че реално даже тия последните, които правят, са по-респонс от тия, които са с кабел. Да. Има там нещо, не мога да се това, имаш някаква технология. Минимално лента си имат. Имат някаква технология, която сега носят в момента, но да, и което е нечувано. Което е нечувано. Ти беше спомням... много голям скептик относно wireless мишки. Знаеш, аз спомням, това се замислих аз, докато говорихме за първите мишки и така. Mm-hmm. Аз си спомням, че видях бежична мишка, беше на Microsoft, примерно. Да. И сега, като казваме 2000-та, не... да, там някакъв тия години, да, плюс-минус 5 години, тия години, и си спомням, че бях много впечатлен, даже бях в някакъв голяма търговска марка, и викам, о, това ще ги помоля да го опробвам, да видя какво, да. Как така бежична мишка, много интересно. И слагаме човека, инсталираме там, в смисъл слагаме отзад жакче едно, то беше много по-голямо, нали сега са... Да, сега са малки. Беше си буквално като флашка, флашка, като флашка, една стабилна флашка. Слагаш отзад, вуп на мишката, мишката си беше с големите батерии, с стандартните, нали, батерии. И респонса беше скандален. Просто си го спомням. Мърдам мишката и гледам цък. И аз съм свикнал да играя брудо. Ари, знам, че трябва да съм по-удял. Да, викаш майка шанс. И да, и така, може би, си ми останало много години. Никой, да, и аз просто, бях много скептичен. Който каквото ми каже, и аз си спомням за този момент, ама буквално ви казвам, мърдаш мишката и да е така си мислиш, цак, мина и след това, това се премества. Просто си го спомням. Да, и това си представи, трябва да боксеш Марини. И си викам, да, аз играя друга игра, аз играя с 10 секунди преди, след опонента. И да. Да, но, да, може ли следващата снимка? Но явно нещата се променят с години. Точно, да, следващата, ако може. Та, вече ги изговорихме. Да, до момента, в който вече wireless технологията не е само за удобство, не е само за гейминг, тя е и за професионалисти, които всъщност са архитекти и такива неща, да. Които им позволява тази мишка буквално да бъде използвана навсякъде и да бъде комбинирана с такива тъчпадове, които рисуват хората и така нататък. Но по-интересното е, може ли пак следващата снимка, да си поговорим за мишките преди няколко години, които изглеждаха точно така. Това е SteelSeries, да. Sensei Wireless. Та мишка струваше 400 лева, като излезе. И беше буквално убита от комюнитито да не бъде използвана за нищо, първо заради цената, защото знаеш, че wireless продуктите са значително по-скъпи от не wireless. Да, особено пък първите, които излезе. Да, особено пък първите, тази от първите. На всичкото отгоре тя имаше и лентен си, т.е. имаше забавянето, за което ти говориш. Да, да. Което е някакво много несериозно. До момента, в който, ако може следващата снимка, до момента, в който стигнем до ета газария, абсолютно безумната газария, където вече имаш zero latency и мишките, бежичните мишки на Logitech все повече и повече, особено последната година, започнаха да се налагат гигантически много. И на мене въпросът ми е следния. Аз сега ще кажа през моята призма как точно си обяснявам аз защо на мен лично при мен е по-удобно да играя с бежична мишка. Да. При CSR-ите и при StarCraft-а предполагам го има, но е много по-отдавна при StarCraft-а е познато бънджито като аксесуар, отколкото при CS. При CS беше тиксо си залепиш, да не ти бяга кабела, да не се хвърка така нагоре-надолу, да, да. И да не усещаш търкането на кабела попада. Това е нещо, което много, много дразни CS-ерите, защото там играме на нисък DPI и правиме много резки движения. Тоест отляво надясно, ако трябва да се обърна, ми е почти движение, много, да. Ми е почти едно движение и още едно малко, нали? Да. Ако съм с много нисък DPI. И това нещо, като усетиш кабела да ти бие, е много дразнещо. Да. И в момента, в който за първи път опитах, нали, тук шаут-аут за Миро, който е човек, който отговаря за Logitech в България, ползвах
мисля, че най-първата wireless мишка беше G403, която аз някога ползвах и бях такъв супер скептичен. Мен не ми допадна и формата. Обаче в момента, в който се докосах до това извръщение G903 и започнах да играя CS с него, и то няма никакво забавяне. Аз такъв нарочно, подсъзнателно ниво си казвам, братле, тази мишка нещо е крива, нещо не е наред. Не, обаче аз усещам, че ги такова. И се връщам на мишката с кабела и си казвам, не, абсурд. Пълен абсурд. By the way, сега... Аз съм същата мишка. Да, аз също я ползвам и сега вече излезе и G Pro-то, която е малко по моята форма, тъй че се надявам тя да е мишката, която ще ползвам от тук нататък. Тъй че нещата еволюираха много. И на мен най-голямото ми удобство да играя, т.е. да ползвам бежична мишка е това, че не че просто кабела го няма, защото не искам да ми искам ми е чисто на бюрото, ами просто усещането от това да се чуда къде да го дяна този кабел и да не го усещам, че се трие по... Защото представи си, няма да забравя преди години, си размених мишката с един приятел. И аз му давам последен модел, тогава беше Razer Imperator, той ми дава SteelSeries... му забравих името. Да. Не сенсей, ами... няма значение, да. И обаче той, понеже играе на бюро, и представи си както му е това тук му е края на бюрото, представи си, че ти играеш с мишка, и кабела толкова му се е трил в ръба, че се беше оголил. Разбираш ли? Да, в смисъл самата плетка отгоре и отдолу беше останал самия кабел, който пак е гумиран. И аз съм такъв, братле, това е несериозно. И аз замислям, че на мен специално нещо, което най-много ме кефи в wireless технологията е, не че няма latency, не че такова, просто защото тоя кабел го няма, физически не го усеща. При тебе как е? Еми не, в смисъл със сигурност го има много това. И аз бях супер скептично настроен, ти сам знаеш. И освен това, обаче когато действително наредиш е така нещата, аз съм и на лиса за два компютъра, имам две мишки, две клавиатури. И даже почвам да си мисля дали да не си взема и бежичен хедсет, честно да ти кажа. А ние мисля тук, че сме говорили в един сегмент и аз съм супер непретенциозен, но виждам, че един кабел по-малко си, когато си с два компютъра и всичките тия кабели са отсякъде, деца вика имам два кабела за интернет, два за хранващи кабела. Дори само най-основните кабели, като помислиш, като сложиш всичките по два, са много. И като мога да извадиш един, два, три кабела, Правя обявлението на обявленията. От вече 5 модела wireless ушалки, т.е. 3 модела wireless ушалки, които съм ползвал, винаги съм казвал, Коце, тоя път ще снимаме нещо заедно и следващото ми ревю е с тебе. Всеки път, обаче, понеже се случва в последния момент някакво така фекалия ми се случва, този път обявявам официално в ефира на Gplay TV, че следващата ушалка, която ревюирам, то е най-високата. Най-високия модел ще е wireless. Оф, много съм тъп. Да. Слушай. Да, кажи, може ти кажа, че съм тъп. No Thanks ще бъде човека, който накрая ще каже дали му харесва или не му харесва. И ще си каже плюсовете и минусите. Казано, обещано в ефир. Това, в ефир, да. Няма да ти казвам каква е слушалката, каква е марката, просто един път ще цъфна, но ще ти я дам. И ще... Знаеш кое е най-хубавото нещо на wireless слушалката? Кое? Че мога да станеш. Да. И да отидеш да пръцнеш, да, не забравяш да мютнеш микрофона, да отидеш да пишкаш, да си вземеш нещо да яде и продължаваш да слушаш хората, които са ти в Дискорда, как си говорят и ти си... Супер шеф. И да, и ми говориш такъв, аз съм тук, и не си такъв, чакате малко. Да. Аз някой път много се изнервям и примерно забравям да ги фърля слушалките, нали? И ставам с тях и като съм с кабел и направо... Аз по принцип доскоро, понеже ме мързеше там да си направя нищо, ти си слагах два чифта слушалки, смисъл, имах една, да. И всеки път тръм да ставам и съм чакай, такъв свалям тапи отдолу, отгоре, това. Но да, смисъл, по-малко кабели, по-добре, определено. Да. А иначе, защо тръгнах да ти казвам, защо казах, че съм супер тъп? Защото на Керър този монитор, да го донесох, аз ходих до нас и можеше да ти взема гимбала, който... Нищо. Но, да. Това е най-лесното нещо. Но наистина, wireless технологиите за мен... Удобство. Да, удобство са. Стигнали са там, където би трябвало да бъдат, но къде ги виждаш ти в бъдещето? Какво ти се иска? Значи ние искаме тук... Искаме се wireless монитор. Колони. Колони? Да, ама много стабилни. В смисъл... Искаш да са хубави и да са wireless? Да, да. В смисъл, това, е най- защото... това всъщност твоето е най-лесно постижимо в близкото бъдеще. Аз исках wireless ток. Сега вече може до някаква степен да си зареждаме телефона. Да, до някаква. И мишките. Да. До някаква, да. Това ми се струва много окей. Сега много ми липсва това. Искам да има големи хуи колони. И то, може би по-скоро, това е вързано и с wireless тока. Но за пример, да има някакви апартаменти, гледай сега, как си го представям. Да, да имаш такъв индукционен момент на пода. Да. И примерно тон колоните да не е нужда да ги включваш и в ток,
и, в, и това за звук. Да. И само да си седат, те се вързват Bluetooth и да си зареждат. Значи обичаш всичко да е много чисто. Всичко идва от домашните любимци, според мен. Просто защото се си мисля, това става много мръсно, защото преминават някакви кабели и аз проксимкачката не мога да изчистя. Да, помежду другото, ти си жестоко прав това отношение. От там, може би от там като е идва. Някакво спагети, да. Направо ми е лошо много. Такъв ръгам с проксимкачката в една такова от кабели. Много е гадно, да, съгласих гадно. Се. Уважи. А пък искаш да готино е да си гледаш на 5.1 и да е хубав саунда. Абсолютно. Ама а ти си представи, а си представи да добавиме тия адаптерите на мониторите и на колоните, де цени такива големи топки. Да, да. И да. То там не мога да вкараш прахосмокачка. Ама точно. Вие повечето от вас може и да знаят, тия от вас, които не знаят, майките ви знаят или там, който чисти у вас, сигурно знае каква те да чистиш около тия кабели. Аз лично, ако трябва да бъда честен, ако имаше как да няма никакви кабели около компютъра ми, щях да съм най-щастливия човек. При мен е някакъв абсурдно спагети. Абсурдно е. И така съм го навил, съм го скрил по някакъв начин, че направо си викам някой ден, ще тръгна, ще искам нещо да го махна от тия неща и ще трябва да загубя един час. Всичко, да. Да, и това се случи, защото сега трябва да снимам един монитор и свършвам. И викам сега, за първи път в живота ми, нали, си слагам монитор втори. Нали, еба ти рая е. И такъв тръгвам да си слагам втори монитор и си викам, добре, брат, тук е абсурдно да бръкна и да извада и кабела на втория ми монитор мога да изфира песен на него. Толкова опънат, разбираш? Направо е пълна кретения. Но да, тъй че сега въпросът ми към вас, уважаеми зрители, е вие какво искате да стане wireless и вие какво мислите за wireless технологиите? Бихте ли играли wireless? Защото пък вчера, т.е. ония ден, тук на гости в студиото бяха дошли хора от Тайван, които отговарят за марката Zowie. И нали, аз говорим си за мишки, за клавиатури, нали, за техните продукти. Знаеш, че Zowie са един от най-предпочитания бранд, примерно при професионалистите по Counter-Strike. И аз бях такъв, нали, пичове, нали, така и така, всичко много яко. Мен ми харесват мишките, харесват ми сензорите, всичко ми харесва на Zowie. Да. Обаче, нали, вече wireless, си е wireless. И викам wireless и тя само такава, все едно и казах някаква много грешна дума. Ти бил ли си професионалист някога? И ти шо ми кажа, бях. И аз съм такъв, нали, баш професионалист не е, нали, но бях полупрофесионалист и съм бил на турнири и съм искал да бия тия също мене гигантически много. Разбираш, това е било на живот и смърт, не става просто за резултати за тако. Да. И тя, и добре, ти искаш да ми кажеш, че би рискувал с нещо, което сигнала може да прекъсне. И аз викам, не може да прекъсне. И тя, може. И аз викам, не може. И тя може. И аз викам, добре, сигнала мога прекъсне и по кабела. Вика, да, не. В смисъл, значително е там. Статистически погледнато, кабела, това по кабела да прекъсне е по-голям шанс, отколкото по wireless. Да, обаче аз това не го знаех. И казах, нали, тя обаче беше така, викат, няма как. Мисля, ако си професионалист, трябва да си свел до минимума. И си казвам, нали, това мисленето, нали, на различните хора, какво е. Естествено си. By the way, пък ме пръснаха за много други неща, свързани с техните продукти, направо е скандално. Но там вече някакви абсурдни неща. Но, тъй че, вие ми кажете, нали, също и на NoTanks ще му бъде супер интересно да разбере, вие какво бихте искали да бъде wireless и вие ползвате ли wireless продукти. Сега все повече и повече стават достъпни. Logitech G305 wireless мишчица струва 119 лева, човек. В смисъл, преди като чуеш беше wireless и представяш 300 лева мишка. Ти като показа тази SteelSeries, аз се сетих мамбата на Razer. Да, тя беше, тя всъщност беше 300 лева, или какво беше? 270 лева. Да, 299 лева. Беше много скъпа. И да, примерно Stranger, или кой си беше взел, аз за първи път от него видях. Аз я видях в тях, ние тогава правихме едно предание на интернетите и той е такъв и слага на докинг станцията. И аз бях, уау, ема ти газарията. Обаче пък тук, нали, с Кови за Stranger, той играе на 3600 DPI върху твърд пат. Това умножава по 2 DPI, разбираш ли? И играеш тогава, Battlefield беше излезен, кой Battlefield беше, ще ти излъжа. Той имаше даже такъв Iron Quad на Razer пат, дето беше с whatever. И само пипам и викам абсурд. В смисъл, това няма как да стане. Вика, не бе, върни си DPI. И аз го връщам го на 1000, на колкото играех тогава. И върху този метален пат направо бях е така. Викам, мъртле, ти не знам как играеш някакви игри. Някакви игри. А той като фане мишката и... Той не мърда. Няма мърда, да. Викам, той съм леко. Викам, мега ми е кеф. Тъй, че винаги като някой ми каже, че някакво примерно 16 DPI е оверкил, да, оверкил, обаче примерно 5000 DPI не е оверкил, защото познавам човек, който има някакви хора, който оптимизира това. Да. Тъй, че да, wireless клонки също са доста
То се работи в тази насока. Не, то има някакви, но са мънички много и са... Не е толкова практично. Само си представи момента, в който твой микрофон, с който стримваш и записваш клипове, е wireless. Не, то, ако тръгнем, видео сигнали и някакви етки. Да, представи си това. Всичко ми звучи малко... Че е яко, бай, бе. Че е яко. Представи всичко да е в някакви цветове, представи си някакви ресивъри. Примерно червения цвят ще е видеосигнал. Да. И имаш някакви червени ресивъри на монитора и на видеокартата. Това малко ми е... Някакви червени... Еми, не, ето аз тебе ескалейтвам. Да, в моите представи как. Примерно имаш в наклоната ми свети някакъв син. Такова, защото, примерно, звуковия сигнал ще е син цвят. Така просто си ги представям и ви споделям. Това ще, това ще е яко. И само мигат, примерно като угасне, значи не се прехвърля сигнал. Когато мигат червено лекичко, примерно, прехвърля видео сигнал. Да, представи си, да, това ще, това ще е много яко. Да. Аз се нацепих много байдове за wireless нещата. Ама не, представи си, само представи си сета пъти да. И си представи как просто кабелите ги няма. Все едно си ги махнал просто. Mm-hmm. Замисли си как изглежда. Супер готино. Супер готино, супер да. Аз това ти просто кажа, представи на местата на кабелите. Не, как нещо, което най-много искам от, нали, от нещата, които са ми на бюрото, да е wireless, искам да е, нали, мониторите е ясно, че няма да стане. Но най-възможното в близкото бъдеще е клавиатурата. Често казвам. Обаче, нали, аз вече съм пробвал клавиатура wireless на, на Logitech, която е G613. Мега е готина, но на мен ми е full size. Тя, аз искам 10 keyless, обичам такива късички. Mm-hmm. И ако беше 10 keyless, ако светиш RGB, изчаках съм мега щастлив. Обаче не. Да. Обаче е wireless. Да. И знаеш какво е? Си лягам в леглото, си пиша там, търся си филмчето, Enter, тръгва, знаеш какво е готино? Не, искам да ти кажа, че на тези по-малките азиатски брандове имат вече wireless, механични, RGB, клавиатури да, да. И така нататък. Иска, така че е въпрос да. На време. Ето, даже празна ползва. Да, да, но мисълта ми е, че ти говоря за яко RGB, дискотека. Да, всичко. Действително, може би единственият проблем, не знам, понеже хващаме темата. Тези ефтините буквално си изкарват колкото време, примерно имат 2 години гаранция и умират. Даже понякога даже на половината. Даже понякога и по-рано. Но са ефтини и, са, и действително са бежични, шарени. Да, и си светката. Но пък се развалят. Последното ревю, което правих, беше на тия слушалки HyperX Cloud Flight. Mm-hmm. И мен идеята ми беше, ти, понеже ти ползваш HyperX, идеята ми беше ти да ги ползваш, обаче нали, трябваше да стане за един ден. И... Викам си, знаеш кое ме беше нещото, което ме шокира, защото аз съм ползвал G933 на Logitech без жиши слушалки. Mm-hmm. Като си говоря с някой, прино отивам до туалетна. Да. И предишния апартамент, в който живеех, това беше през 2 стени. И отива в туалетна и почва да ми прекъсва и в момент спира сигнал. И в момента, в който влезна в рейнджа, ми го пуска пак. Нали, малко по-различен, защото докато се осъзнае да, софтуера, докато синкне настройките, които аз съм си избрал, защото аз играя там на неопределени настройки, да. Докато се синкне с фабричните на слушалката. И правя ревюто аз на това и викам, и гледам нали, всички други, какво са казали за тази шока, и нали всеки казва, бате, покритието е топ. Ай, ти отиваш. И викам, айде сега в тази панелка, аз да ти разкажа играта на покритието и отивам от там, където ми е сетъпа в хола, отивам другата страна в кухнята на балкона. То е малко балконче е такова. И отивам там, чувам кристално. Викам, това не може да се случва. Затварям вратата и чак такъв искам да прекъсне, да, разбираш да. И почвам да се върта, да се навеждам. Някой, ако ме беше снимал, ще си каза, то пич нещо му влезе в гащите, разбираш. Да, да. А аз направо се върта и наистина ти казвам, покритието е скандално. Не знам как са го направили, но направо е скандално. Но ресиверите при wireless слушалките продължават да бъдат големи като флашки. И нали, моето обяснение е, че самата саунд карта е вътре в, тая, в това нещо, а не е вградена в слушалките, защото там гонат вече да са лекички. Да, абе, въобще да. Там в периферията такъв филм, че може направо би, много да, да предават сигнала след като мине през звуковата карта, точно не е толкова оферта, да. По-скоро е да мине първо сигнала и после и да го обработи да, звуковата карта. Да, и после карта. Да го да, кондензира или примерно, да го издува да, по някакъв начин. Да. Абе да, нацепихме се много by the way готини хора, кажете вие какво си мислите, кажете вие какво искате да бъде wireless и какво wireless бихте си купили или ползвате ли нещо wireless или доволни ли сте от това нещо, което е wireless. Нали, като изключиме някакви неща, които е ясно, че са гадни. Примерно, аз имам дистанционни за телевизор, които не работят, като им сложиш ръката отпред. Mm-hmm. И мен това много ме дразни. Погодявам направо. Защото, примерно, много често пред телевизора да, си има нещо, което съм го забравил там и сега трябва да стана. И все едно се върнах да съм на 12 години, където има пусни ми нова телевизия и аз търча да пусна нова телевизия. Ти бил ли си на такъв телевизор, бе? Да, да. И аз прибавам и особено. Да, е такъв, аз съм дистанционно. Еми,
Като малък. Я намали, усили, намали. Добре, както и да е. 15 пъти вече ви казваме чао, готини хора, но това означава, че наистина много сме се нацепили. Чао от мен, Gplay TV продължава напред с програмата. Мисля, че ще си говорим за какво бихте играли. През... Моля? Да, за рождения ден на Gplay. Какво бихте си купили, какво бихте нали, препоръчали на хората. Част от нашия екип ще бъде тук и ще ви сподели за какви продукти те са си харесали от Gplay TV, рожденият, шестият рожден ден, където ни се не може да намерите уникални неща на уникални цени. Само сники пики погледнах на NoTanks предложенията. Наистина, той се ориентира много правилно, както винаги, отвратително прагматично, тъй че със сигурност трябва да се нацепите много. Като на края на предаването ще разберем какво ще играете в следващите няколко... Да, да. Следващите няколко месеца. До края на годината горе-долу нещо. Кажи ми да спомнеме кое е нещо, което най-много очакваш от всичко. Едно. Избери си. Life is Strange. Life is Strange. Life is Strange 2. Праса Proofs. Според мен ще е много интересно. Life is Strange. Добре. Ами, какви са другите игри, които NoTanks очаква до края на годината и другите, другата част от екипа ни? Ще разберете дори Кико, който играе в Fortnite, също ще каже какви игри очаква. Да видим все пак и в неговата млада глава какво всъщност се готви и ври. А до тогава останете, отново дойде момента, в който може да отидете, не дайте да забравяте, се хидратирате, да пиете вода, докато сидите пред компютъра, телефона или телевизора, защото трябва да пием по минимум литър и половина водичка на ден. Нали? Освен ако не сте 20 кг, тогава не трябва да пиете литър и половина. Чао, довиждане, мерси!